Възпоменания от Батак. От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Хиляди там зад горите. Много е далече. Нямам татко, майка. Ази съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече. Ти, Батак, не си чул. Аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те съземе. Като ги изклаха, Чичо, аз видях. С топор ги сечаха. Ей тъй на дръвника. Аз и плачех, пък не беше страх. Само бачо Пеню с голям глас извика. И издъхна бачо. А един хайдук, баба ми закла и я под вехтата стряха. И кръвта потече из нашия капчук. А аз и бях малък и мен не заклаха. Татко ми излезе из къщи до газ, с брадвата в ръцете и нещо продума. Но те бяха много. Пуснаха за час и той падна възнак. Уби го куршума. А мама изкочи откъде не знам и на татка фана да вика, да плаче. Но нея скълцаха с един нож голям. Затова съм, Чичо, а сега сираче. Абе, много страшно там да бъдеш ти. Не знам, що не щяха и мен да заколят, а плевнята пламна и взе да пръщи. И страшно мучеха кравата и волът. Тогава побягнах по-чешков навън, но после, когато страшното замина, казаха, че в оня големи огън изгорял и Вуйчо, и дядо, и Стрина. И черквата наша, Чичо, изгоря, и школото пламна, и девойки 200 станаха на въглен. Някой ги запря, та и още много деца и невести. А кака и Леля и други жени мъчеха ги 2 дни, та пак ги затриха. Още слушам, Чичо, как писмото ни. И детенца много на въждрак набиха. Всички свят затриха, как не бе грях. Сам дядо Ангел живя, фирмаха. Той пари с хотела спираше за тях, а поп трендафила с гвозди и коваха. И уж беше страшно, пък мен не бе ме страх. Аз треперех само, но не плачех веки. Мен и други дяца отведаха с тях и гъжви съдрани увиха на всеки. В Комашко село не знам кой бе. Мене ме запряха, не иде под земята. Аз из дупка гледах синето небе. Всеки ден плачех за мама, за тата. По-добре умирвах, но не ставах турка. Като ме пуснаха, пак Батак живях. Подир 2 години посрещнахме Гурка. Тогава с лошо време и за тях настана. Клахме ги и ние, както те ни клаха. Но нашето село, Чичо, запустя. И татко, и мама пеки не станаха. Ти, Чичо, не си чул заради Батак, а аз съм оттам. Много е далече. 2 дни тук гладувам, защото съм сирак. И треперя